Здравейте, маняци! Аз съм Кати БГ и добро утро. Днес ще ви покажа с коя програма снимам на компютър. И това е програмата Bandicam. Ако до мен гледаш този клип, това е доста добра програма. И сега хората, които искат да снимат на компютър, да изгледат целият клип, защото има неща, които са задължително да са включени, или няма да се чува гласът ли, или няма да е цял екран да се вижда. Сега, това е общи на... Чакайте, не. Общи. Все така, къде се отворят. Общи. Това. Тук трябва да сложите едно тикче. И тръгваме към видео. Тук първото трябва да ви е включено и тук пишете един бутон, който искате да започвате клипът. И да го спирате. Аз съм се написала 0, защото не работя много често с него и затова. Така, после цъкате на настройки и тук първото трябва да ви е на тикче. После това трябва да ви е първото. Това трябва да е четвъртото. Това трябва да ви е на 80% или на 100%, който как се иска. Аз на 80%, да не е твърде силен гласът ми. Така, тук трябва и двете да сте стикчета и това трябва да е първото. Тук си избирате още един бутон, който трябва да задържате. Повтарям, да задържате, не да цъкнете. Само да задържате през цялото време да ви се чува гласа. Това е доста гадно, защото вие играете и как ще мога да задържате? Има ваш проблем. Така, сте готови, сте окей и отивате на изображение. Тук, ако искате да снимате както аз, най-обикновено ще се снимам, е с F11 или ето тая камерка, или пък ето тая. Тук може да имате и фейскам, ето тая камерка. А тук трябва да ми на нормал. Иначе или клипът ще твърде тежък, да не мога да ви се запази, или ще трябва да го изрежете. Така че аз ви съветвам да е нормално. Идеите, които ще игра в този канал, ще са Minecraft, GTA San Andreas, докато не е превръста, The Forest. The Forest ще има доста поредици. Така че в GTA San Andreas ще ви покажа няколко кода, няколко трика, къде може да откриете оръжия и други глупости. Тук може да си сложите папка, която искате да са ви клиповете. Аз, разбира се, ще си сложа в папката, защото аз съм се го променял всъщност. Къде ми е папката? Setup. Или е тук? Чете. Добре, нова папка. YouTube. Готово. И окей. Ето. Тук тази папка ще ви са запазени всички видеоклипове, снимки и какви ли не други работи. Искате, ако не знаете как да се откриете папката, ако ви се разместила някъде другата, може просто да цъкнете ето това, къде е символ за Open и там просто ви се отваря. Ето сега ще ви покажа само. Ето, цъкате го и отваря ви YouTube, където аз се го запазих. Така. Сега, този клип ще е много кратък за жалост, защото исках да ви покажа самото приложение. Той може да снима където и да сте. С цял екран. Това е за цял екран. Да ви кажа, да ме питате за какво е това. Просто за цял екран. И тук камерата може да се направите голяма, малка. Може да снимате и сам камерата, ако искате да правите някакви чаленджи. Аз може и да направя път чаленджи. И сега, това където е тук, след това къде го поставите, на някой ъгъл просто трябва да го поставите, да не ви пречи. Аз се го поставя ето тук. Няма да ми пречи, всичко ще е окей. И да ви е харесал клипът